ако не ме познавате, аз съм Златина. Съжалявам, че не съм пускала видеото изключително много време. Просто в момента ме оформят и така имам малко повече за учене. В днешното видео ще четем хейт коментари, които са доста така и са изключително интересни, написани по уникално интересен начин, такъв да го разбереш, разбираш ли? И реших да им обърна малко повече внимание. Като цяло аз, когато не харесвам някой, не гледам видеята му, не следя профила му и така нататък, но вие явно имате нужда да гледате видеята ми, така че сега ще прочита коментарите ви. Като нямам предвид градивна критика, коментари от сорта на направи това или не прави това или някакви съвети, които да, не са позитивен коментар, но не са и нещо, което по някакъв начин обижда, написани са грамотно, т.е. аз ги уважавам по някакъв начин, но коментари от типа на чета ви го буквално без точки, без запитайки, коментара е написан така две изречения в едно. И той е Крим. Предполагам имаш предвид грим, но Крим. Като неква мангалка си, не че има разлика каква си, но пък не се, написано заедно, различаваш от тях. Ха-ха-ха-ха, леле смешно. Миндилка, отивай на уроци. Простачки е малка. Ти сериозно ли бе, човек? Ти коментара си го написал, ама толкова нелепо. Без една запитайка, без една точка. Да отивам на уроци? Простачки малка. Няма да ходя на уроци, ти си за уроци. Така, тук имаше още един, който ми направи впечатление. Момента само да го намеря. Толкова просто обяснение никога не съм чувала селандурке. Вежди, научи се да говориш български, бе. Изкривени зъби. Кон такъв. Евала. Топ коментар. Топ. Значи толкова добре си го написала, Ани Гошо Матева, че направо ти казвам, биеш класацията. Следващия коментар, който много ми харесва, е следния. Лазерна епилация на 15 години. Ха-ха-ха. Ужас. Не знам, просто днешната младеж ме удивлява с всеки клип. Добре. Когато едно момиче е неподдържано, винаги ще намерите нещо да кажете. Винаги има някакъв проблем. Винаги нещо не е окей. Когато едно момиче е поддържано, обаче също имаме проблем. Нещо не мога да схвана. Намирам още два интересни коментара. Издържаш се сама. Да се издържаш сама не е да работиш и да си изкарваш пари за себе си. Да се издържаш сама е да живееш сама. Да плащаш ток, вода и наем сама. Да, така е. Обаче аз къде съм споменала сумата, която изкарвам? И ти, който пишеш този коментар, откъде знаеш аз колко пари изкарвам и дали не мога да си позволя да го платя? В смисъл, малко е странно да пишете коментари без да имате достатъчно информация, за да критикувате. Така че просто няма смисъл от тия коментари. Защо ли не вярвам на малката кифла? Милата, живее в някакъв измислен свят. Точно така. Ево. Няма лошо. А какъв пример дава на по-малките? Дискотеки, цигарки, некой, чичко паричко, ще е или мама и тати. Нас много не интересува дали можеш да се гримираш или изправяш косата. Така като те гледам си много злобно малко момиченце. Злобното момиченце не съм аз, а си ти с този коментар. Като не те интересува аз дали мога да си изправям косата и да се гримирам, защо ми гледаш видеята? Аз това не мога да го разбера. Не те кефа по някакъв начин. Не целя всички да ме харесват, дори напротив, знам, че не всички ме харесват и нямам абсолютно, не ми е такава целта. Но щом не те кефа, не ми гледай видеята. Просто е, да не съм те вързала да го гледаш. И освен злобните коментари, които така по никакъв начин не ми влияят, но има и едни други коментари, които просто не те харесвам. Яш. Ти си супер неграмотен. Яш повече чипсове. Не те харесвам. Яш повече чипсове. В смисъл,
Това коментар, бе, човек, ти сериозно ли? Да, то е малко момченце и все пак да седнеш да пишеш такива коментари, поне провери нещо правописа на думите, това, онова, нали, има думи, които е нормално да ги сбъркаш, малко по-трудни са. Да, окей, разбираемо, има думи, които се бъркат. Ама ти да не знаеш как се пише яш, значи просто не става. Като цяло има още много коментари, които, нали, се водят хейт. За тези коментари мога да кажа единствено и само, че са абсолютно безмислени. Срещам ги и под видеа на други момичета, и под снимки, и така нататък. Супер грозно е да го правите. Единственото, което показвате е, че по някакъв начин или завиждате, или злоубеете, или не знам. В смисъл, факта, че вие самите седите и гледате това видео, показва, че всъщност не ви дразни чак толкова много, нали? Ако знаеш, че този човек те дразни, не му включваш видеята. И като цяло понякога стават изключително груби коментари от този тип, че съм грозна, че съм глупава и така нататък, мен не ме впечатляват и не ме притесняват. Имаше обаче коментари под едно от видеята ми с един вид пожелание скоро да умра, да не дава Господ, но наистина беше изключително неприятно. И ако в момента гледаш това видео, не че ти пожелавам нещо такова, но всичко се връща, човек. Затова не ги пожелавай тия неща, защото не е приятно. Нито за мен, нито за родителите ми, които гледат видеята ми. Не е окей да пожелаваш такива неща и не е окей по такъв начин да се изразяваш под видеята. Напиши ми, че съм тъпа, напиши ми, че съм грозна, напиши ми, че за нищо не ставам. Напиши ми, че правя абсолютно всичко грешно и че ме мразиш, че не можеш да ме гледаш, но не ми пиши да умирам. Защото това е най-долното нещо, разбирате ли? Смисъл, то е грозно да го гледаш отстрани и определено не е приятно за хората, които го получават. Така че хейт коментарите като цяло са нещо много забавно и аз изключително много обичам да си ги чета, защото някакси, не знам, стимулират ме и ме мотивират да продължавам да правя видеа. Това видео не е с цел да обиди абсолютно никого и ако вие с хейт коментарите ме гледате, в смисъл с тези забавните хейт коментари, нямам за цел да ви обидя. Знам, че вие имате точно тази цел, но аз тази цел я нямам. Видеото е с цел забавление, така че много целувки, продължавайте да пишете коментари.